в този свят пълен с изкушения. Предлага всичко той, за да ни заблуди. Моля те, Исусе, опази ме ти от греха, опази сърцето ми само за тебе. Не мога аз да живея без тебе. Имам нужда аз от теб сега. Моля те, Исусе, чуй ми като сърцето ми и опази ме, опази ме от този свят. Избирам те, само с тебе доживея, само с тебе, о Исусе, владей живота ми. Ти, само ти, Исусе, царувай в моя дом и в моя живот. Şimdi sana bir masal anlatacağım. Aç kulağını.
podaj, que la mangue, un diente chivo, la botella de vinagre, se acuca, te quema que podes. Toda trabalha e senta das mangas. Mala. Alexandra. Yeah.
Oh,
Tchau, tchau.
Let's go.